Здравейте! Казвам се Панайот Славов и имам удоволствието да представя фирма UMT. Фирмата е основана през 2006 година и в момента е позиционирана на руския и български индустриални пазари. Фирмата предлага уникални услуги по покритие и презаточване на осеви инструменти. Освен това е производител на собствена линия твърдосплавни инструменти, фрези и свредла, както е и официален вносител за България на инструментите на Dyjet Япония и Dixie Polytool Швейцария. Фирмата е и изключителен представител на чуждестранни производители на специални стомани за България. На руския пазар фирмата също представя фирмата Dixie Polytool Швейцария и продава собствени инструменти. UMT освен това е и официален износител на марките ЗММ България Холдинг и Арсенал Казанлък и техните машини за страните от ОНД. Днес сме решили да направим едно нагледно сравнение в качеството на услугите, предлагани от фирма UMT, а именно услугата по покритие и презаточване на инструменти. За целта взехме две нови фрези. Едната е произведена от водещ европейски производител, а другата от фирма UMT. Двете фрези са твърдосплавни с специални покрития и диаметър на работещата част от 10 мм, обща дължина 72 мм, 3 работни ръба под ъгъл 30 градуса, които сега ще видите. Двете фрези ще бъдат изтъпени, след което презаточени и покрити със специалното покритие, разработено от фирма UMT с наименование Nanotech 1. Двете фрези ще работят в стандартен фрезови център на детайл от стомана ST45 с режимите, препоръчани от производителите им. За фрезата производство на водещият европейски производител режимите са 70 метра в минута и скорост и режим на подаване от 0,03. А за фрезата производство на фирма UMT режимите са 70 метра на минута при скорост и режим на подаване от 0,05. 30 минути след началото на работата на всяка една от фрезите, те ще бъдат вадени, тествани на микроскоп, отново връщани и така цикъл ще се повтаря за всеки 10 минути до 60-та. Започваме с изхабената, но след това презаточена и покрита фреза на водещия европейски производител. След 30 минути работа вадим фрезата и я изследваме. Отново слагаме същата фреза и продължаваме работата с нея. А сега нека да започнем с използваната, но после покрита и презаточена фреза марка UMT. След 30-та минута работа изкарваме фрезата и я тестваме.
На база на направените тестове на фрезата, производство на водещ европейски производител, която беше презаточена и покрита, можем да установим следното. След услугата презаточване и покритие на изхабената фреза, производство на водещ европейски производител, е очевидно, че тя изглежда и най-важното, работи като чисто нова. Трябва да имаме в предвид, че услугата е извършена на цена значително по-ниска от цената на нова фреза. На база на направените тестове и на изхабена фреза, производство Юмата, след което презаточена и покрита отново, можем да направим следните изводи. И тук е очевидно, че презаточената и покрита фреза UMT се държи като една нова такава фреза. Трябва отново да допълним, че цената на услугата е значително по-евтина от купуването на нова фреза.